Какво? Митко се е загубил. Ами, като не можем да го намерим. Абе, аз трябва да ти кажа нещо. Какво? Приятеля ми връща се Алекс от Германия и ще дойде да ме види. Ти луда ли си? Изобщо няма да се вижда с него. Но защо? Няма как да стане. Тръгвай, трябва да намерим камък. Къде може да го намерим този камък? Къде да знам? Чай малко. Там има някакъв знак. Ето го бе. Но как го намери това? Това аз съм си го видяла в привиденията. Смисъл, как така? Аз поемам глутницата, ти забрави ли? Айде, че не мога вече с тези. Как така не си загубил камък? Ето е това пред хората. За камък, окей? Добре. Качваме се в буса, отиваме на екскурсия. Нито, умолявам те, нито една дума за камък. Камъкът сте ли? Да. Дай го. Защо? Казах ти, дай го. Так няма да си. Айде да отиваме при приятеля. Никъде няма да отиваме. Аз ще варя. Никъде няма да отиваш сама. Тръгвай. Алекс? Айде малко по-внимателно с приветика. Аз с него трябва да поговоря, ела сме. Абе, брат ми, къде отивате, бе? Оля, това е пак некрайно. Ще ме, момченце. Изобщо няма да се видиш с сестра. Абе, момченце, внимай малко. Нарещате някой? Гледай си пътя. Добре ли си? Да, добре си. Добре. Коя си? Аз съм Петя, много съм. Аха. Приятно ми, аз съм Рокси. Да ми е приятно. Ако знаеш днес какво стана? Какво? Блъснах се в едно момче и ми беше хубаво сладък. А което? Едно момче беше скъдала черна коса и очи, леко беше пълничък. Той е ли бе? Той е брат ми! Брат ти? Какво съм направил? Убих човек. Чакай, малко, чакай. Той е ли? Да, той е. Чакай, ще му звънна. Да, сестра ми. Ало, бати, къде си? В една улица съм. Аре вече да се намерим на център, защото не искам пак да ме оставиш сама. Добре, аре, аз отивам на центъра. Аре. Аре да вървим на центъра, брат ни там ни чака. Той къде се бави? Не те интересува.
Ей, разбрахме. Истинската любов почеш. Моля! Какво? Добре, аз отивам при Алекс. Той се прибра. Не те интересува, ще му звън. Чакай, не ме оставя с този буклук. Аре, аз тръгвам. Къде отиваш? Не те интересува. Сама ли ще ме оставиш? Да. Чакай, идвам с тебе. Той, що не ми дига? Какво стане? И какво? Останахме сами? Ти си мислиш, че аз исках да оставим сами ли? Аре, мъквай, моля ти се. Добре, шеф. Добре ли си? Нова двойка! Аз имам малко домашни и трябва да ги напиша. Аре, чао. Аз съм ги играл тези игрички с Алекс. Защо ме извика? Не, Рено, да ти го кажа, но убих Алекс. Убил си Алекс? Да. Затова искам твоята помощ да кажеш на Роксана, че съм го убил. Как да й го кажа? Аз не мога, защото знам, че ще има проблем. Отивайте там, обаждай се. Кажи каквото ще кажеш и да се свършва вече. Ще й кажа, но не обещавам. Добре, само искам да я кажеш. Сега искам да я се обадиш, да я изкараш навън, да я кажеш цялата истина и чакам да ми се обадиш. Аз ще сядам с най-добрия си приятел на магазина и така. Добре. Аре, чао. Ало, Рокси? Трябва да ти кажа нещо много важно. Може да дойдеш в парка пред вас? Добре, ай. Кажи, за какво ме извика? Трябва да ти кажа нещо много важно. Кажи. Убих Алекс. Кой го уби? Брат. Къде отиваш? Чакай! Какво правиш, бе? Защо си убил Алекс? Нищо не разбираш! Защо да не разбера, всичките ми близки ги уби? Ставай бързо, ставай! Утре ще разбереш всичко, разбра ли ме? Какво ще разбира? Ще разбереш! Ало? Мелда, какво правиш? Ами аз съм на центъра, чакам да съберем хората. Да, след 5 минути ще чакам на центъра. Да. Аре, чао. Ало? Онур, къде си? Ами да, обадих се на Мелда, каза, че след 5 минути ще е тука. А ти къде си? Ще дойдеш ли? Добре. Аре, аз съм на център. Ела. Чу ли ме? Добре. Аре, чао. Ало? Руски, къде си? Да, ще те чакам на центъра. Събрах хората. Мелда и Онур ще дойдат. Ако може, звъни на Петя, на сестра ми, на Силвия и на другите, за да дойдат вече. Трябва да ви кажем нещо. Да. Аре, чао. Какво правиш? Правя това, което е нужно. Смисъл? Мисля, че събирам болницата за до вечера. Но защо? Защото ме нападна заради оноя глупак. Няма да го наричаш глупак, разбрали ли? О, да, глупак е. Защото съм преследвал Митко. И какво като си преследвал Митко? Алекс, каква замеса имаш? Ето това е проблема, че той има замеса. Какво? Моля? Да, това, което чух, защото Митко, този предател, искаше да накара Алекс да те убие заради пари. Не вярвам. А трябва да вярваш. И между другото, да ти кажа една новина, Алекс е жив. Какво? Да. Не, той няма как да ме убие за пари.
срещаме до болницата. Какво не извикахте? Извикахме, защото трябва да ни помогне. Да, трябва да спасим положението между Ангел. Той иска да ни убие срещу пари. И затова ни трябва вашата помощ. А имаме ли план? Да, имаме, ще ви го разкажем по пътя. Айде! Изчакайте, тук отивам да видя Ангел. Чакай! Обещава, че всичко ще е добре. Не мислете ли, че е малко рано, а? Добре, аз тръгвам. Ангеле! Ти, ангели! Ти какво правиш тук? Остави я, още ще стане! Булница! Давай! Остави го, той е мой. Какво не те правя сега, а? Какво не те оправя? Какво не те правя? А? Петя, добре ли си? Не си мислите, че така ще свърши сериала? И това беше от втори сезон на Безсмъртни. Благодарим ви за гледанията и за последователите. Благодаря даже и на участниците за участията им. Това беше от нас.